Трахай! Тука полни пуши. Мале, том доста, бе. От границата. Ох, той сега ще се слага. Той е много бавничко пари. Той тук е малко гадно за спорта.
ти видя ми. Дай, дай, дай. Видя ли едка? Айде бе, велико! Велико! Айде да може да не пречим по себе! Ние сме турци хора, ама ще уста, какво правим бе? Екси! Вот малко е сега други кръвкова. Ай, сега другите хора са малко. А това е дълги трябва. Я, давай! Велико, дай. Добре ли си? Нищо, брат, изкарах се въздуха, но не знам какво стане там вече. Дишаш се? Ей, тука седни, да можеш да легнеш. Браво. Yeah.
представя, че някакъв страшен колсо за битка. Е, от тука има едно, нали? Пушилката. Има е бас, голям коса ми скара там, бе. Направо... Ти мина и отляво. Да. Ама страхотни ниски, ей. Велико, виж, човека без каска. Без каска изкарва човека, ти...
ти свикна на новото. Оп! Чакай! Е, дай напред, кюни го, кюни го към теб. Чакай, чакай, бутай. Да щупим радиатора. Пускам! Чакай, ще го ебал майката. Ехе. Чакай, не си го изкара на мотора. Ехе. Е как? Какво му е, бе? Направо ги уби. Ааа.